Защото Бог толкова възлюби света, че даде своят народен син, за да не погине нито един, който вярва в него, но да има вечен живот. Бог прати сина на света не да го съди, а да го спаси чрез себе си. Днес Исус Христос има над милиард последователи. Четири евангелия съдържат летописа на раждането на християнската вяра. Три от тях описват други събития. Разказаното тук почива изцяло на Евангелието на Лука. Почтенни Теофиле, пише ти наред застаналите между нас събития, за да познаеш пълната достоверност за всичко. В дните, когато кесарят Август беше император на римляните, а Ирод Велики бе цар на юдеите, Бог прати ангел Гавриил да посети една девица в Назарет. Името й бе Мария. Не бой се, Марио, ще заченеш в утробата си и ще родиш син, когото ще наречеш Исус. Как е възможно? Аз съм девица. Светия Дух ще дойде върху ти, зато и светото онова, което ще се роди, ще се нарече син на Всевишния Бог. Така Мария замина да посети братовчетка си Елисавета, която също по чудо бе заченала син. Мария, братовчетки, най-благословен на ишините, благословен ще е и синът ти, защото щом чух твоя поздрав, младенецът в мен с радост се игра. Душата ми величае Бога. Радва се духът ми в Бога, Спасител мой. Занапред ще ме облажават всички родове. Хора от Назарет, по заповед на кесаря Август, ще има преброяване на населението в земите на Галилея и Юдея. Всеки трябва да се запише в родния си град или село. Мария отиде в Витлеем, в Юдея, за да се запише с годиника си Йосиф. Но не намериха подслон в Витлеем. Приютиха се в един най-обикновен обор. Наблизо имаше овчари, които пазеха нощна стража около старото си. Когато пред тях застана ангел от Господа и Господната слава ги осия. Днес в Давидовия град се роди Спасителят, Бог Христос. Овчарите отидоха бързо да видят младенеца в яслата и първи пръснаха добрата вест за рождеството на Спасителя. Седмица по-късно, когато дойде време да обрежат детето, дадоха му името Исус и го занесоха в Ерусалим да го представят на Господа. В храма имаше един праведен човек и не му бе открито от Светия Дух, че няма да умре преди да види Христа. Името му бе Симеон. Сега, владико, пусни слугата си с мир според думите си. Защото видях спасението. Той е Божият избранник. Бог да ви пази.
и като изпълниха всичките си задължения според закона на Моисей, върнаха се Назарет. Когато Исус бе на 12, Йосеф и Мария го заведоха в Ерусалим за празника на Пасхата. Но като си тръгнаха, Исус остана в Ерусалим. Върнаха се в града да го търсят. След 3 дни го откриха в храма, седнал с равините и старейшините. Чие е той дете, дето разпитва? От Назарет. Мислихме, че е тръгнал с нас. Моля, простете му. Всички бяха смаяни. Синко, защо постъпи тъй с нас? Баща ти и аз на скърбените търсиме. Защо да ме търсите? Не знаете ли, че трябва да се намирам в дома на отца ми? Исус се върна в Назарет и напредваше в мъдрост, ръст и в благоволение пред Бога и хората. Петнадесетото лето на царуването на Тиберий, когато Понтий Пилат бе управник на Юдея, а Ирод властваше в Галилея, при свещенството на Анас и Каяфа, Божието Слово дойде до Йоан в пустинята и той тръгна по страната около Йордан да проповядва кръщение и покаяние. Отвърнете се от греха! Кръстете се! И Бог ще ви прости греховете! Както е писано в книгата на пророк Исаия. Някой вика в пустинята, пригответе пътя за Господа. Направете му права пътека. Напълнете всяка долина. Изравнете всяка планина. Кривите пътеки да станат прави, а неравните – равни. И всеки човек ще види Божието спасение. Какво да правим? Да, кажи какво да правим. Рожби ехидни! Какво искаш да стори? На къде да се обърнем? Който има 2 ризи, да даде на този, който няма. И който има храна, да я даде. Учителю. Ние сме бирници. Какво да правим? Взимайте колкото е по закон. Ами ние? Какво да правим? Не насилвайте никого за пари. Нито оклеветявайте. Не ламтете за повече. Кажи ни, ти ли си Христос? Аз ви кръщавам с вода. Но иде оня, който е по-силен от мене, комуто не съм достоен да развържа сандалите. Той ще ви кръсти със Светия Дух и с огън. Той държи лопатата, за да очисти гумното си и да събере житото в житницата си.
и Светият Дух слезе върху Исус телесен образ като гълъб. И глас дойде от небето. Ти си моят възлюбен син, тебе е моето благоволение. Като почна да получава, Исус бе на 30 години. Върна се от Йордан пълен със Светия Дух и бе отведен от Духа в пустинята, дето бе изкушаван от дявола 40 дни. През тия дни не яде нищо. Дяволът му рече: ако си син Божий, направи този камък на хляб. Писано е: не само с хляб ще живее човек, но с Божието слово. Тогава дяволът го вдигна високо и му показа всички царства. На теб ще дам всичката тази власт и богатство. Тя е моя и аз мога да я дам на когото пожелая. Ако ми се поклониш, всичко ще бъде твое. Писано е: на Господа Бога да се кланиш и само Нему да служиш. Тогава дяволът го заведе в Ерусалим и го постави на върха на храма. Ако си Божий син, хвърли се от тук долу, защото е писано: Бог ще заповяда на ангелите си да те пазят. На ръце ще те вдигнат, да не удариш в камък ногата си. Писано е: да не изпитваш Господа твоя Бог. После той дойде в Назарет, дето бе отхранен. Здравей! Здравей! Събота той влезе по обичая си в синагогата. Помолиха го да почете от книгата на Исаия. Духът на Господа е на мене. Избрал ме е да благовестявам на сиромасите. Прати ме да проглася свобода за пленниците и проглеждане за слепите. Да пусна на свобода огнетените и да известя, че е дошло време Бог да спаси народа си. Добри думи. Днес се изпълни то и писание, докато го четях. Изпълни се, но само Христос може да изпълни обещанието. Как ще узнаем? Без друго вие ще ми кажете: лекар, изцели себе си. Ще ми кажете: ще сториш в родния си град същото, каквото сме чули, че става в Капернаум. Истина ви казвам, никой пророк не е прият в родината си. С
тия думи Исус се разкри като Христос, Божия помазаник, пратен да спаси народа си. Но юдеите не го приеха за Месия. Искаха да го хвърлят от хълма, но той мина посред тълпата. И си отиде. Излезе в галилейския град Капернаум. Гнетът на римляните бе по-тежък от всякога. Хората купнееха за Месия, който да ги освободи от тиранията. Мир на тебе. И на тебе. Здрава ли е ладията, Симоне? Защо не? Не ни напуска, нали? Кажи ни нещо! Кажи ни нещо! Говори ни! Исусе, говори! Двама човека влязоха в храма да се молят. Единият фарисей, а другият бирник. Фарисеят застана на страна и се молеше. Боже, благодаря ти, че не съм грабител, неправеден и прелюбодеец. Благодаря ти, че не съм като оня бирник. Постя дваш в седмица и ти давам десятък от придобитото. А бирникът стоеше надалеч и не вдигаше очи към небето. Удряше се в гърди и казваше: Боже, смили се над мен, грешника. Казвам ви, бирникът се прибрал у дома си оправдан, а не фарисей. Защото който хвали себе си, ще се смири. А който се смирява, ще се възвиси. Оттегли ладията към дълбокото. После хвърлете мрежите за ловитба. Ех, учителю, цяла нощ се трудихме, а няма улов. Но щом казваш, ще хвърля мрежите. Яков, Йоан. Яков, Йоан, докарайте ладията си и ни помогнете. Ръцете ни са пълни! Стига. Достатъчно. Иди си, Господи, защото съм грешник. Не бой се. От днес насетне хора ще ловиш. Елате, чуйте думите ми и ще имате живот. Търсете Бога, докато може да бъде намерен. Зовете го, докато е близо. Нека нечестивият се отвърне от навиците си, а грешникът от помислите си. Нека иде при Бог и той да му прости греховете. Идва! Ето го! Вижте! Исусе! Исусе! Моля те, спаси дъщеря ми! Имай милост! Тя е само на 12 и умира. Ела, моля те! Яире, прости. Исусе! Дъщеря ти умря. Хайде, не тревожи учителя. Не бой се.
Вярвай и тя ще се избави. Плачете. Тя не е умряла, а само спи. Дете, стани. Дайте и храна. Заръчвам ви, не казвайте за станалото. След това Исус видя един бирник на име Матей Леви да събира такса пред портата. Следвайте ме. Излезе Исус на бърдото и цяла нощ прекара в молитва към Бога. И като се съмна, поздрави 12-те си апостоли. Симон, когато нарече Петър. И брат му Андрея. Яков. Иоанн. Филип. И Вартоломей. И Матей. И Тома. Яков, син на Алфей. И Симон, наречен Зилот. И Юда, Яковия брат. И Юда Искариотски, който стана предател.
Блаженни вие, сиромаси, защото е ваше Божието царство. Блаженни, които гладувате, защото ще се наситите. Блаженни, които плачете, защото ще се смеете. Блаженни сте, когато ви мразят, отритват и хулят. Когато ви опрекват поради човешкия син, радвайте се, когато това стане. Защото голяма е наградата ви на небето, понеже пророците видяха същото от бащите им. Седемнадесет, осемнадесет, деветнадесет, двадесет. Нямам повече. Как така нямаш повече? Горко на вас, богатите, сега. Няма какво да чакате. Не иска да е богат, сигурно е луд. Горко на смеещите се днес, защото ще плачете. Горкови, когато всички ви хвалят. Защото бащите им също хваляха лъжепророците. Който слуша да чуе, обичай врага си. Омразата среща и с добро. Клетвите с благост. Подозренията с молитва. Ударят ли те по едната буза, подложи и другата. Отнемат ли ти горната дреха, дай и ризята си. Дай на всеки, който ти поиска. Ако някой вземе твоето, не си го искай обратно. Прави на другите само каквото искаш на тебе да правят. Ако даваш обич само срещу обич, заслужаваш ли благодарност? Същото правят и грешниците. И ако правиш добро само срещу добро, полага ли ти се благодарност? И грешникът така постъпва. Как е пипа? Как може да и говори? Позор. Не. Обичай врага си. И му прави добро. Давай без да чакаш отплата. И наградата ще е голяма. Ще бъдеш чадо на Всевишния. Защото той е благ към неблагодарни и зли. Бъди милостив, както е милостив и отец ти. Спаси ни! Не съди, за да не те съдят. Не кори, за да не те укоряват. Прощавай и ще ти бъде простен. Кажи ни правия път. Давай и ще ти бъде давано. С каквато мярка мериш, с такава ще ти се отмерва. Не може слепец слепеца да води. Не ще ли паднат и двамата в яма? Защо виждаш тресчица в окото на брат си, а не забелязваш гредата в твоето? Напъствай ни, Исусе! Нужен си ни! Блажен на майката, която те е родила. Блажен ни уния, дето слушат Божието слово и го пазят. Искам да го познавам. Мислиш, че може да е Спасителят? Един фарисей покани Исус да яде с него. Той влезе в дома му и седна на трапезата. Хайде, деца, излезте. Нали ме чухте? Излезте. Правят какви ли непакости. Какво прави тя тук? Не зная. Какво
прави. Ако беше пророк, щеше да знае каква е жената, която го докосва. Щеше да знае каква е грешница. Знам каква е жената, Симоне. А сега ме чуй. Някой си заемодавец имал двама длъжници. Единият му дължал 500 сребърника, другият 50. Те не можели да му ги върнат, той простил и на двамата. Кой от тях го обича повече? Онзи, на когото е простил повече пари. Прав си. Видиш ли тая жена? Влязох в дома ти. Ти вода за нозете ми не даде. А тя със сълзи ги обля и с косата си ги изтри. Ти целувка ми не даде, а тя не е спирала да целува нозете ми. Ти с масло не помаза главата ми, а тя с миро помаза нозете ми. Зато и ти казвам, прощава ти се греховете, защото тя обикна много. Ако муто малко се прощава, той малко обича. Прощават ти се греховете. Как е възможно? Какво? Спасите вярата ти, върви. Аз. Проповядваше Исус добрата вест за Божието царство. Следваха го 12-те апостоли и жени, изцелени от зли духове. Мария, наречена Магдалена. Йоанна, жената на Иродовия настойник Хуза. И Сусана. Но Ирод, цар на Галилея, затвори Йоан Кръстител в тъмница, защото бе заклеймил сватбата с братовата му жена. Е, стигайки до портата на Найн, видяхме погребално шествие. Единствен син на майка вдовица. Когато Исус се видя, сърцето му се смили. Докосна ковчега и рече: Момче, чуй ме, стани! Мъртвият се повдигна. И Исус го върна на майка му. Питай го. Кажи, ти ли си оне, дето Йоан каза, че ще дойде? Или да очаквам други го? Учителю. Учителю. Йоан ни прати да питаме дали ти си оня, който ще дойде. Или друг да очакваме. Иди и разкажи на Йоан, който видя и чу. Че слепи проглеждат, куци прохождат. Блажени онези, които вярват в мене. Вдигни ме! Ела на рамо. Сега виждаш ли? Виждам, Исус. Сеячът излезе да сее семето си. Едно падна край пътя и го затъпкаха. А птиците го изкълваха. Друго падна на канарата. Щом поникна и съхна, защото нямаше влага. Трето падна сред тръни. С него прораснаха тръни. Задушиха го.
но друго падна на добра земя. И когато порасна, даде сократен плод. Учителю, защо говориш се с притчи на тълпата? На вас е дадено да знаете тайните на Божието царство. На другите се проповядва с притчи, защото гледат, а не виждат, и слушат, но не разбират. Ето смисъла на притчата. Семето е Божието Слово. Посятото край пътя са тия, дето са слушали. Но дяволът идва и отнема Словото от сърцата им, да не би да повярват и се спасят. Падналото на канарата са тия, дето приемат Словото с радост. Но те нямат корен. Вярват само временно. А дойде ли изпитание, отстъпват. Семето всред тръни са тия, дето са слушали. Но многото грижи и житейските удоволствия бързо ги задушават. Те не дават озрял плод. А посятото на добра земя са тия, дето като чуят словото, държат го в добро и покорно сърце. И дават плод с постоянство. Никой не пали светило, за да го покрие. Или тури под леглото. Много туря на светилник, за да видят светлината тия, дето влизат. Защото няма нищо тайно, което не ще стане явно, нито потаено, което не ще се узнае. Внимавайте как слушате, защото който има, ще получи още. А който няма, ще му се отнеме и това, което мисли, че има. Учителю, отвън са майка ти и братята ти. Иска да те видят. Майка и брата са ми тези, дето слушат Божието Слово и го тачат. Един ден Исус влезе в ладия с учениците си и им рече: да минем на отвъдната страна на езерото. А като плуваха, той заспа. Загинем. Пълните ни потапят. Ще се удавим, спаси ни, Исусе. Ще бъдем спасени. Къде е вярата ви? И пристигнаха в Герасинската страна, срещу Галилея. Как ти е името? Uh, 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 uh,
легион. Моля ти се, не ни пращай в бездната. Позволи ни да влезем в стадото, свине. Ей! Върнете се! Стой! Спрете! Бесовете излязоха из човека. Стойте! И влязоха в свинята. Махайте се! Магьоснико! Остави ни! Отивайте се от тук! Всички! Махайте се! Ще те следвам навсякъде. Нека дойда с теб. Върви у дома. Разкажи какво ти стори Бог. Исус и учениците му отидоха в Витсайда. Но множествата разбраха и го последваха. Късно следобед Петър рече: Учителю, разпусни народа, за да отидат в околните села и колиби, да си намерят храна там и да нощуват. Дайте им вие да ядат. Имаме само 5 хляба и 2 риби. Благословен да си наш Господи, владетелю на Вселената, даряващ нам хляб от земята. Това е чудо! Невероятно! Кой съм аз според народа? Едни казват, че си Йоан Кръстител, други, че си Илия. Трети пък, че един от старите пророци е възкръснал. А според тебе, кой съм аз? Ти си Божият Месия. Не казвайте никому. Божият син много ще страда, ще бъде отхвърлен. Той ще бъде убит. Но на третия ден ще възкръсне. Thank you.
Ще тръгне ли някой след мен? Аз ще те последвам. Но първо, нека и да се сбогувам с близките си. Който е турил ръка на ралото и гледа назад, не е годен за Божието царство. Ако някой иска да ме следва, да се отрече от себе си, нека носи кръста си всеки ден. Защото който спасява живота си, го губи. А който губи живота си, за мен го намира. Каква полза, ако човек спечели света, но изгуби душата си? Ако се срамува някой от мен и думите ми, той Божият син ще се срамува от него своята слава. И в славата на Отца и на светите ангели. Уверявам ви, има някой тук, дето не ще умрат, докле не видят Божието царство. После Исус взе Петър, Йоан и Яков и се качи на планината да се моли. И като се молеше, лицето му се измени и облеклото му стана бляскаво бяло. Изведнъж древните пророци, Моисей и Илия, се явиха в небесна слава. Ще изпълниш Божията воля. Ще умреш в Йерусалим. Когато тръгваха, Петър рече на Исус: Учителю, добре е, че сме тук. Ще направим три шатри. За теб една. Докато говореше за сенчиги облак, и една за Илия. А из облака дойде глас, който каза: Този е моят син, избранник мой. Не го слушайте. Учителю, учителю, моля те, погледни сина ми. Помогни му, моля те. Че ми е едничко чедо. Помолих учениците ти да му помогнат. Но не можах. О, роде невярващ и извратен. До кога ще бъда с вас и ще ви търпя? Поведи сина си. Oh.
научи ни да се молим, както Йоан научи учениците си. Казвайте, Отче наш, който си на небето, да се свети името ти, да дойде царството ти, да бъде волята ти на небето и земята. Насъщния хляб ни дай днес и прости греховете ни, както ние прощаваме на нашите длъжници. И не води нас в изкушение, но избави ни от лукавия. Искай и ще получиш. Търси и ще намериш. Клопай и ще ти се отвори. Защото който иска, получава. Който търси, намира. И на онзи, който хлопа, ще се отвори. Ще даде ли някой от вас на сина си змия, ако му поиска риба? Или скорпион, ако му поиска яйце? Колкото и да сте зли, знаете да давате блага на децата си. Колко повече тогава Отец даде Светия Дух на уния, дето поискат от Него. Казвам ви, не се тревожете какво ще ядете, нито какво ще облечете. Животът е повече от храна и повече от облекло. Вижте враните. Те ни сеят, ни жънат, нито имат житница, но пак Бог ги храни. Колко по-скъпи сте вие от птиците. Кой от вас може сгрижене да удължи живота си? Щом такава дреболия ви спъва, защо мислите за другото? Вижте лилиите, как растат. Ни се трудят, ни предадат. Но дори прославеният Соломон не се е обличал като тях. Ако Бог днес облича тревата, а утре я хвърля в огъня, колко повече ще облече вас? Маловерни. Придай ни вяра. Ако вярата ви бе колкото зърно, бихте рекли на тази черница, изкорени се и насъди се в морето, и тя би ви послушала. Сигурно ще дойдат съблазни, но горко на онзи, който ги носи. По-добре би било за него да бъде хвърлен в морето, отколкото да вкара в грях едно от тия малките. Какво е Божието царство? Ето какво е. Човек взема и посажда синапено зърно. То пораства, става дърво и птиците свиват в него гнезда. Не разбирам какво говори. Защо ядеш и пиеш, сбирници и грешници? Не здравите имат нужда от лекар, а само болните. Не съм тук да призова праведните да се покаят, а грешните. Пак ли кажи за Божието царство? Има ли още? Не бой се, малко стадо. Защото Отец ви с радост ще ви даде царството. Продайте вещите си и дайте парите си на бедните. Направете си кисии, които не увехтяват, и пестете съкровищата си на небесата. Ето няма да намалеят. Там крадец не ще ги достигне. Нито молец унищожи. Защото сърцето е винаги при богатството. Жено, свободна си от болестта си.
вижте! Шудо! Елате и вижте! Слава на Бога! Осемнайсет години Бог да те пази! Има шест дни, в които се работи. Тях идвайте и се церете, а не в съботен ден. Лицемери, всеки от вас в събота отвързва вола или осела си и го завежда да го напоява. А тая Аврамова дъщеря, държана от сатаната 18 години, не трябва ли да се освободи в събота? Благи учителю, какво да направя, за да получа вечен живот? Защо ме наричаш благ? Никой, освен Бог, не е благ. Знаеш заповедите. Не прелюбодействай, не убивай, не лъжесвидетелствай. Почитай майка си и баща си. От младини спазвам всички тези заповеди. Трябва да сториш още едно нещо. Продай всичко, що имаш, дай парите на бедните и ще бъдеш богат на небето. После ме последвай. Ние сме търговци. Богати. Колко е трудно за богатия да влезе в Божието царство. По-лесно е камила да мине през иглени уши, отколкото богат да влезе в Божието царство. Кой може да се спаси? Невъзможното за хората, за Бог е възможно. Къде ще бъде това Божие царство? Божието царство не иде така, че да се забелязва. Няма кой да каже, виж, ето там е или тук е, защото Божието царство е във вас. Ще дойде час, когато ще искате да видите деня на човешкия син, но няма да можете. Както светкавицата, когато блесне по целия небосвод, така ще бъде и човешкия син в своя ден. Но първо той трябва да страда много и да бъде отхвърлен. По-лесно е небето и земята да изчезнат, отколкото да отпадне и точка от закона. Много пророци искаха да видят видяното от вас, но не видяха. Да чуят чутото от вас, но не чуха. Какво да правим? Как пише в закона? Какъв прочит ще дадеш? Възлюби Господа. От сърце, от цяла душа, всичка сила и целия си ум. Обичай ближния както себе си. Прав си, това стори и ще живееш. Кой е мой ближен? Войниците не са. Ами, кесаря? Веднъж един човек слизаше от Ерусалим в Ерихон. Нападнаха го кръци. Съблякоха го, набиха го и си отидоха. Случи се, че оттам мина свещеник. Като видя мъжа, мина на отсрещната страна. По същия начин дойде един левит. Погледна го и тръгна забързано напред. Но един самарянин дойде по пътя до мъжа и като го видя, се изпълни с жал. Приближи се до мъжа, изля масло и вино на раните му. Закара го в една гостилница и се погрижи за него. На другия ден даде два сребърника на гостилничаря да се грижи за мъжа. А на връщане рече, каквото още похарчиш, ще ти заплатя. Кой от тримата се държал като ближен към нападнатия от който му показва милост. И ти прави така. Оп, оставете децата да дойдат при мен и не ги спирайте. Тяхно е Божието царство. Право ви казвам. Който не приеме като детенце Божието царство, той никак няма да влезе в него. Който приеме детето, мене приема,
И който приема мен, приема този, който ме прати. Защото най-малкият от вас е най-голям. Какво има? Минава Исус. Назарянинът. Исусе! Исусе! Сине Давидо, смили се над мене! Какво искаш да стори за теб? Искам да прогледна. Прогледни. Изцелите вярата ти. Аз виждам. Прогледнах. Аз виждам. Път за Ерусалим Исус бе срещан от големи тълпи. Те го молеха да им покаже пъти към спасението и да им каже още за Божието царство. Този човек е пророк. Мой Господи, спаси ме! Спаси ни, Господи! Покажи ни правия път. Хората бяха почнали да го приемат за Господ и наставник. В Ерихон имаше бирник на име Закхей. Той силно желаеше да види Исус и се качи на едно дърво. Ето го бирника. Слез долу, Закхей. Днес трябва да ти гостувам. В моя дом. От тях никой не гостува. Закхей, познава ли Исус? Чуйте, давам половин имот на бедните. И ако някого съм ограбил, връщам му го 4-кратно. Това е невъзможно. Не вярвам. Бирник да връща на лозите. Това е невъзможно. Не стана спасение в този дом. Защото и този мъж е Авраамов син. Човешкият син дойде да спаси погубените. Чуйте, отиваме в Ерусалим и ще се изпълнят всички пророчества за човешкия син. Ще бъде предаден на езичниците, поруган, безсрамно оскърбяван, оплют. Ще бъде бит и убит. Но на третия ден ще възкръсне. И Исус пое решително пътя към Ерусалим. Направи го, макар да знаеше, че ще бъде убит заради греховете на човечеството. Множеството се зарадва на идването му и го нарече свой цар. Thank you.
Рабине, кажи на учениците си да мълчат. Казвам ви, че ако те млъкнат, то камъните ще започнат да викат. Мир, чест, здраве! Исус приближаваше Ерусалим и като го видя, плака за него. Да бе знаел, поне в този твой ден пътя към мира, но ти не го видя. Ще дойдат дни, когато врагове ще издигнат окопи, ще те обсъдят и ще те отеснят отвред. И в тези стени ще те унищожат. Теб и децата ти. И камък върху камък няма да оставят, защото ти не позна времето, когато беше посетен. Свещеният храм в Ерусалим се бе превърнал от място за молитви в място за търговия. Шест, седем, осем, девет, десет, единайсет, дванайсет, тринайсет, четирнайсет, петнайсет, шестнайсет, седемнайсет, осемнайсет, деветнайсет, двайсет. 21, 22, 23, 24. Писано е! Думът ми ще бъде молитвен дом, а вие го направихте разбойнически въртеп! Съпротивата сред политици и религиозни водачи растеше, защото народът приемаше Исус за цар. Мнозина вече го приветстват като цар. Цар ли? Цар на просеци и блудници. Знаем ги тия хора. Идват, искат нещо, отиват си и се забравят. Не бъди сляп. Поклонниците му бързо се множат. Хората му вярват. И го мислят за цар. Нека да ви предупредя. Ако този пак наруши реда, вие ще отговаряте. Може би е прав. Време е да спрем галилеянина. Колкото повече Исус разобличаваше дволичните книжници и фарисеите, толкова по-растяха следовниците му. Както и съпротивата от заклеймените. Много е малко. Нямаш ли още? Казвам ви! Тая бедна вдовица пусна повече от всички. Защото другите пуснаха в дар от излишъка си. А тя, колкото и бедна, пусна целия си имот. Кажи, имаш ли право да казваш това? Кой ти го даде? Ще ви задам един въпрос. Бог или хората даде право на Йоан да кръщава? Какво да им кажем? Ако речем Бог, ще каже защо не повярвахте на Йоан. Ако речем хората, тълпата ще ни убие. Те вярват, че Йоан беше пророк. Не знаем отговора. Нито аз ще ви кажа с какво право правя това.
Веднъж един човек насъди лозе. Даде го под наем и замина за дълго време. Когато дойде време за беритба, прати слуга при селените да му дадат от плода на лозето. Но селените го набиха и отпратиха без нищо. Той изпрати друг слуга. Те и ме го набиха. Срамно го оскърбиха и го отпратиха без нищо. Прати трети слуга. Селените и него биха и изхвърлиха. Тогава стопанинът си рече, що да стори? Ще прати любимия си син. Него ще почитат. Но селените, като го видяха, си казаха, това е наследникът. Да го убием и имотът е наш. Разказвай. Хвърлиха го вън от лозето и го убиха. Какво да стори стопанинът на лозето с тия селени? Ще дойде и ще ги убие и ще даде лозето на други. Що значи туй писание? Камъкът, който отхвърлиха зидарите, се оказа най-важният от всички. Който падне върху този камък, ще се смаже. А този, върху когото падне, ще направи на прах. Учителю, знаем, че право ни учиш. Знаем, че не се кланеш на титли, а учиш истината за Божията воля. Кажи, право ли е за нас да даваме данък на римския император? Внимавай, той те подманва! Дайте сребърник. Чий образ има там? На кесаря! Кесаря! Тогава дайте кесаровото на кесаря. А Божието дайте на Бога. Какво ще кажете? Наближаваше празникът на безквасните хлябове, наречен Пасха. И прати Исус, Петър и Йоан да приготвят храна за Пасхата. Твърде много съм желал да ям тая пасха с вас, преди да страдам. Казвам ви, няма вече да ям, докато не дойде Божието царство. Благословен да си, Боже наш, царино вселената, който вадиш плод от лозата. Вземете и го разделете. Няма вече да пия от плода на лозата, докато не дойде Божието царство. Благословен да си, Боже наш, царю на вселената, който вадиш хляб от земята. Това е тялото ми, което вам се дава. Така правете и напомнете. Тази чаша е нов завет и кръвта й вам се дава. Но знайте, ръката на моя предател е с мен на трапезата. Човешкият син трябва да умре, според както е определил Бог, но горко на предателя. Невъзможно. Невъзможно. Как може? Назови предателя.
Най-големият от вас нека стане най-малък. И началникът като слугата. Защото кой е по-голям? Седна ли е на трапезата? Или онзи, който слугува? Който седи, разбира се. Но аз съм с вас като онзи, който слугува. Вие устояхте с мен в моите изпитания. И както моят отец ми даде правото да управлявам, така и аз ще го дам на вас. Вие ще ядете и ще пиете на моята маса в моето царство. Ще управлявате 12-те Израилиеви племена. Няма ли предател? Симоне, Симоне, помни. Сатана е решил да изпита всички ви. Да пресее доброто от злото, както се пресява зърно от плява. Но аз се молих да не отслабне твоята вяра. И когато се върнеш към мен, утвърди братята си. Господи, готов съм с теб да ида в тъмница и да умра. Казвам ти, Петре, три пъти ще се отречеш от мен преди петелът да пропее днес. Пратих ви без торба и обуща, но бяхте ли лишени от нещо? Не, от нищо. Но сега, който има торба, нека я вземе. Който няма нож, да продаде нещо и да си купи. Казвам ви, писано е и към беззаконниците биде той причислен. И написаното за мене се сбъдва. Виж, ето два ножа. Доволно е. Събра се съветът на старейшините да видят как да прогонят Исус. Тогава влезе дявола в Юда, който бе един от 12-те. Той отиде при старейшините и го предаде. Исус отиде на Елеонския хълм да се моли. Молете се да не паднете в изкушение. Юда предаде Исус за 30 сребърника. Исус знаеше, че съд на смъртта му за греховете на човечеството наближава и се молеше. Отче, ако желаеш, отмини ме с тая чаша. Но нека бъде твоята воля. И яви му се ангел от небето да го укрепява. А потъм му стана на капки кръв, които капеха на земята. Защо спите? Станете и се молете да не се изкусите. Юда,
целувка ли предаваш човешкия син? Господи, да ударим ли с нож? Арестувайте го. Достатъчно. Какво чудо. Трябваше ли да идвате с ножове като срещу разбойник? Когато бяхме в храма, не се опитахте да ме арестувате. Сега е вашия час. Когато властвате мината. Под арест. Пазете го. Войниците го отведоха в двора и го подиграваха, че е цар. Заповядайте, ваше височество! Царско намета! Значи се мислиш за цар, а? Кажи ни какво ще стане. Да прави някакво чудо, а? Ти ли ще ни спасиш, ваше величество? Ти ли ще ни спасиш? И той беше с Исус. Жено, не го познавам. Видях ги заедно. Твои покорни слуги! Как е да гледаш други го почтително? И ти си от тях. Не съм. Няма съмнение, и той беше с Исус. Освен това е галилеянин. Махай се. Не зная за какво говориш. Исус се обърна да погледне Петър. Тогава Петър си спомни думите на Господа. Преди да пропея петелът, три пъти ще се отречеш от мен. Господи, молим те, постъпи според величието на силата си. Ти прости на отците ни, когато отхвърлиха словото Твое. Даже гневен не ги изтреби заради Твоята любов към тях и завета Твой. Ти ги пожали. Кой те удари? Предречи, кой ще те удари? Спрете! Спрете, казах! Водете го пред съвета. Първи! Съветът на старейшините се сбра да разпита Исус. Кажи, ти ли си спасителят? Ако ви кажа, няма да повярвате.
Ако ви запитам, няма да ми отговорите. Но от сега нататък човешкият син ще седи отдясно на Бога. Значи си Божият син. Да, аз съм. Кой му дава право да казва? Кой му е дал право така да говори? Винове. Нали всички го чухте какво той ви каза? Ще го отведем при Пилат. Пъхнете го. Доведете го при Пилат. Той знае какво да прави с него. Върви. Отведоха го при Понтий Пилат, най-жестокият от всички римски управници, осъдил хиляди хора на смърт върху кръста. Какво търсите тук, този утринен час? Този човек развръщава народа! Той вдигна врявата на пазара в храма. Как да го накажем? Осъди го! Аз не намирам никаква вина в този човек. Виновен е! Забранява да се дава данък на кесаря. Твърди, че е месия и цар. Цар? Ти ли си юдейския цар? Ти го казваш. Почна от Галилея, а сега е тука. От Галилея? Този човек от Галилея ли е? В такъв случай, цар Ирод да се справя с него. Той е още в Ерусалим, нали? Водете го при Ирод. Кой казваш, че си ти? Кои са твоите ученици? Говори се, че вършиш чудеса. Направи чудо. Кесарю, той развръщава целия народ. Нарича се царят. Този цар? Кесарио. Накажи го. Върни го на Пилат. Той управлява тук. Сторил нищо, за да заслужава смърт. И тъй, като го накажа, ще го пусна. Задължен си за празника да пуснеш един затворник. Пусни ни, Варава. Да. А този разпни. Да. Дай ни Варава. Разпни го! Да, разпнете го! Разпнете го! Разпнете го!
Ти? Да кажете ми. Какво чакаш, Пилат? Той е Исус! Защо го биете? Оставете го! Той е Месията! Но те продължаваха да викат, че Исус трябва да бъде разпнат. Затова Пилат осъди Исус на смърт. Освободи Варава, както искаха, който за размирици и убийство бе хвърлян в камница. А Исус предаде да бъде разпнат. Зад! Ръпнете се! Назад! Махнете се! Тръпнете се от него! Назад! Назад! Тръпнете се назад! Тръпнете се! Махнете се! Ти, тръпни се! Махни се, ти казвам! Стани! Стани! Ти, как се казваш? Симон, киринеецът. Ела насам. Мъжетата! Ти го носи! Хайде, мърдай! Господи, пий ни това. И ни, Господи. Пий. Дъщери Иерусалимски, не за мене, за себе си и за децата плачете. Ако така правят с суровото дърво, какво ще правят с сухото? Бог да те пази. Ще се молим за теб. Първи, тук долу, хайде, по-бързо, по-бързо. Ти, първи. Хайде, вървете по-бързо. Давай, давай. Хайде, сега ти, отпред. Хайде.
По-живо! Отче, прости им. Не знаят какво правят. Други е избавил. Да избави себе си. Избави себе си, ако си Христос. Да, слез от кръста. Покажи ни някое чудо! В изпълнение на предсказанието от преди стотици години, Исус бе разпнат между двама разбойници. Това не е обикновена дреха. Да хвърляме жреби за нея. Добре, добре. Който хвърли шест, той печели. Бррр. Да, три, хайде. Не, нищо. Добре. Я сега. Хайде! Е, е, какво ще правиш те? Винаги, на следва. Над главата му сложиха надпис. Той е юдейският цар. Юдейски цар, избави се. Христос! Спаси себе си и нас. Имай страх от Бог, осъдане на същото. Като от теб, макар да не е сторил зло. Помни ме, Исусе.
когато дойдеш като цар. Обещавам. Днес ти ще бъдеш в рая. С мене. Бе пладне, когато мрак покри земята и остана така 3 часа. Завесата на храма се раздра през средата. Отче, в твоите ръце предавам духа си. Истотникът, като видя станалото, прослави Бога, като каза: слава на Бога! Този човек бе праведен. Йосиф от Ариматея, праведен член на религиозния съвет, който не се бе съгласил с това дело, взе позволение от Пилат да сложи в гробница тялото на Исус преди събота. Прости ни, вървим след тялото на нашия Господ. Елате всички. Да вървим. Съботата настъпва. Сутринта рано в неделя те дойдоха на гроба, носещи приготвените аромати. Намериха камъка, отвален от гроба, и като влязоха, тялото го нямаше. Защо търсите живее сред мъртвите? Няма го тук. Възкръсна. Спомнете си думите му. Човешкият син ще бъде предаден в ръцете на грешници, ще бъде разпнат и в третия ден ще възкръсне.
казахме, тялото на нашия Господ го нямаше. Какво? Тялото го няма? И дойдоха два ангела, сияйни като слънцето. Рекоха ни, защо търсите живия сред мъртвите? Вярно е. Вярвай ни. Ние видяхме. Гробът е празен. Нашият Господ го няма. Петре, повярвай ни. Исус се яви на двама от учениците. Те се втурнаха при другите. Господ наистина възкръсна. Яви се на Симон. Не можахме да го познаем. От първо. Но като взе хляба, го познахме. Емаус, странно, че отишъл там. Мир на всички. Защо сте смутени? Защо у вас се раждат съмнения? Вижте, ръцете ми, краката ми, това съм аз същият. Пипнете ме и вижте. Духът няма меса и кости, както аз имам. За всички тия неща ви говорих, когато бях още с вас. Че всичко, което е писано за мен в Моисеевия закон и псалмите, трябва да се изпълни. Това е писано. Христос трябва да страда и да възкръсне в третия ден. В Негово име трябва да се проповядва покаяние и прощение на греховете между всички народи, започвайки от Йерусалим. Вие сте свидетели на това. А аз ви нося обещанието на Отца ми. Но чакайте в Йерусалим, докато се облечете в сила отгоре. Бог да ви благослови. Даде ми се всяка власт на небето и земята. Идете, научете всички народи и кръщавайте ги в името на Отца, Сина и Светия Дух. Учете ги да пазят всичко, що съм заповядал. И ето, аз съм с вас през всичките дни до свършека на света. Амин. Празен беше гробът, който положиха тялото на Христос. Три дни след смъртта си, той възкръсна и е жив. И днес иска да влезе в твоя живот. Сам Исус рече: аз съм възкресението и животът. Който вярва в мен, ако и да умре, ще живее. Минаха почти 2000 години, откакто Исус възкръсна. Той е жив и днес, и влиянието му в света е ненадминато. Раждаха се и умираха горди повелители, крале, учени, писатели, изчезваха в небитието. А Исус е жив и днес. Неговата личност
е най-уникална на света. Уникално е раждането му, заченат от Дева Мария. Уникален е и животът му. Води свят, безгрешен живот и върши чудеса, които не могат да се сравнят с нищо, случило се някога на земята. И посланието му е уникално. Дава любов, опрощение и нов живот на всички, вярващи, че е техен Спасител и Господ. Този зов ражда нов живот и надежди. Уникална е и смъртта му на кръста. Преди 2000 години Бог жертва единородния си син Исус за греховете на всички хора. Той умря за теб. И възкресението му е уникално. На третия ден от смъртта му стана най-голямото чудо. Исус възкръсна. Раждането му, животът му, смъртта му и възкресението му доказват, че Исус е Син Божий и Спасител на човечеството. Същият този Исус е жив и днес. Той иска да влезе в живота ти, да прости греховете ти и да ти даде изобилен живот. Чуй думите му. Елате при мен всички, дето се трудите и сте обременени, аз ще ви успокоя. Аз съм пътят, истината, животът. Пътят към Отца е чрез мен. Библията казва: всички се грешиха и не заслужават Божията прослава, защото заплатата за греха е смърт. А Божият дар е вечен живот чрез Исус, нашият Господ. Когато Исус умря, Той плати за твоя грях. Сега Той чака да влезе в твоя живот. Ето, стоя на вратата и хлопам. Ако някой ме чуе и отвори, ще вляза при него. За да познаеш Христовата любов и да получиш живот, трябва да го приемеш с вяра, като жертва за греховете ти. Ако това желая сърцето ти, помоли се с вяра и Исус ще влезе в живота ти. Чуй молитвата. Господи Исусе, нуждая се от Теб. Благодаря Ти, че умря за греха ми. Отварям вратата на живота си и Те приемам като Господ и Спасител. Вземи живота ми. Направи ме какъвто ме искаш. Амин. Ако тази молитва отговаря на зова на сърцето ти, кажи я още сега. Ще я повторя бавно. Повтаряй след мен. Господи Исусе, нуждая се от Теб. Благодаря Ти, че умря за греха ми. Отварям вратата на живота си и Те приемам като Господ и Спасител. Вземи живота ми. Направи ме какъвто ме искаш. Амин. Сега, след тази молитва с вяра в Исус да влезе в живота ти, можеш да си сигурен, че Той е в теб, защото обеща да иде при всеки, който го повика. Греховете ти вече са простени. Ти си Божие чадо и имаш вечен живот. Ако искаш твоят живот да е пълноценен и щастлив, отправяй към него молитви всеки ден. Учи се от Библията, общувай с онези, които обичат Христа и го следват. И винаги помни,
неговото обещание. Аз няма да те изоставя и напусна. Ето, аз съм с теб през всичките дни до свършека на света. Надяваме се, че с помощта на този филм сте открили нови неща за живота на Исус и сте вникнали по-дълбоко в неговото учение. Ако желаете да получите безплатна 90-минутна аудиокасета с новата радиодраматизация по филма, моля пишете на адреса, изписан на екрана.